на екрана с плановите ордери, т.е. в задача планови ордери, системата ни показва какъв е плана за производство. Тук диспетчера преценя дали да се съобразява с датите, които системата е генерирала, и т.е. с плана, който система техноклас му е предоставил, или да промени датите за производство и да ги пусне по-спешно или да ги забави. Трябва да си кажа, че в зависимост от намесата на диспетчера, при следващото планиране тези промени се взимат предвид и системата генерира автоматично на базата на новия план, който диспетчера вече е създал. Така. Както виждате, срещу всеки ред, който се явява една позиция за производство, ние имаме 3 дати. Т.е. в системата има 3 дати. Първата дата, това е датата за начало на работата по дадения ордер. Независимо дали той е планов или цехов ордер, ние имаме един период от време, в който можем да работим по него и да изпълним всички операции по него. Втората дата е крайната дата, на която ние вече трябва да сме завършили производството. А третата дата, това е датата, към която гледаме наличността на материалите. Съответно, диспетчера проверява наличността и може да пусне планов ордер в цехов, т.е. да го предаде в цеха за работа. Едновременно с това действие се заделя материала по този ордер, който е намерен в склада, и системата генерира наряди за отчета на работниците. Сега ще ви покажа в графичния интерфейс техноклас навигатор как диспетчера вижда това нещо и как отработва графично неговата работа. Реално как променя плана в графичния интерфейс. Това са планови и цехови ордери. Синичките са плановите ордери, които виждахме до сега и в другата задача. Червените, това са цехови ордери, които са пуснати вече в производството. С зелено, това са материали, които имаме налични в някои от складовете или цеховете. Тук с лилаво имаме една поръчка за материал, който все още не е доставен. Тоест, и очаква се доставка за материал. С оранжево е реда в самата поръчка, а с жълто е кутийката с информацията за поръчката. Понеже на мен ми е трудно да се ориентирам тук, използвам разширения изглед. С разширения изглед вече виждаме повече информация в кутийките, съответно за плановите и цеховите ордери, както и за материалите. Виждаме количеството, което ни е потребно. Когато е цехов ордер, виждаме количеството, което трябва да се произведе. Ако има количество, което е произведено, то се визуализира в кутийката до него. Съответно, виждаме номера, който трябва да произведем или е пуснат за производство, поръчката, полето партида, в случая не е въведено, и датите, които трябва да стартираме и да завършим работата. Съответно, можем да направим различни подредби. На самата визуализация можем да подредим по цех. Като виждате в цех О, т.е. в цялото складово стопанство се виждат материалите, съответно в цех C20 се виждат плановите и цеховите ордери, които са там, които са насочени за производство към този цех от системата. Съответно виждаме планови ордер за доставка. Отново имаме още един цех C31, който ни е цеха за монтаж и крайно сглобяване реално на крайното изделие. Можем да видим графика по дни, т.е. на кой ден какво трябва да бъде произведено, на кой ден се очаква доставката на този материал, който казахме, че още не е доставен. Диспетчера много лесно и интуитивно, бих казал, може да премести един планов ордер в някоя друга дата и по този начин той променя плана за производство. Реално, датите на самия планов ордер се променят в зависимост в кой ден е сложен той за производство.
Диспетчера може, избирайки, маркирайки конкретен планов ордер, може да го пусне в цехов. Маркирайки бутона старт, виждате, той се промени. Казахме едновременно с действията при пускане на планов в цехов ордер, системата автоматично намира наличните материали, които не са запазени по други цехови ордери и ги запазва за новия ордер, който сме пуснали. Съответно, в диаграмата на Gantt вече виждаме ордерите с, не знам дали виждате добре, с зелена линийка вътре в самия цехов ордер се показва какво е количеството, което е произведено вече. Тоест, диспетчера, отваряйки диаграмата на Gantt, винаги може да види докъде е стигнало производството на конкретен цехов ордер. Тук отново можем да преместим плановите ордери и по този начин влияем директно отново на плана за производство. Съответно, ако искаме да видим всички данни, можем да разширим екрана, можем да го големим, да го намалим, в зависимост какво количество от данни се опитва диспетчера да наблюдава едновременно. Така. Съответно, по всеки цехов ордер може да се направи справка за нарядите, т.е. какви наряди има пуснати в системата и кои от тях се работят и кои са изпълнени. Съответно, отново можем да намаляваме или да увеличаваме, можем да правим различна подредба и можем да покажем отново да разместваме и да покажем съответно групирането по работни места. Тоест, тук можем да видим по кои работни места се извършват дадените операции. Както виждаме, в момента имаме две операции на работно място Appkant и една операция за напречен разкрой. Така, да покажем справката по нарядите, т.е. не справката, ами да покажем нарядите в система TechniClass, които са генерирани автоматично при пускането на планов в цехов ордер. Избираме си участъка, в който работим. Избираме датите, за които искаме да видим нарядите, т.е. периода. Ще го сложа малко по-далечен. И натискаме зеленото бутонче. Какво се визуализира в момента на екрана? Така, в червено това са цеховите ордери, които трябва да бъдат изпълнени. Тези ордери, които са пуснати вече за производство към цех от диспетчера. Съответно, с стрелкички към тях се показват нарядите, които са разпределени във времето по самите цехови ордери. Т.е. какво трябва да се извърши по цеховия ордер. В зелено са отразени, т.е. в зелено се показват нарядите, които са в работа. В жълтичко се показват нарядите, които са нови и все още не са започнати за работа, а шарените това са вече отчетени наряди, т.е. работника вече е отчел труда си по тях. Тук може да видите отново как са разпределени самите наряди в времето. Новите наряди отново можем да ги местим и съответно да променяме техните дати за производство. Диспетчера, освен работейки само за конкретна поръчка, има възможност да работи с нарядите по всички поръчки, които има в система TechniClass, като избира обекта, за който работи. Отново избираме някакъв период от време, натискаме зеления бутон и системата в момента зарежда всички планови и цехови ордери, които са за производство в нашия обект. Съответно, отново виждаме подредбата по дни и тук вече ние имаме поглед над
целият план за производство в нашето предприятие. Реално вече не работим за конкретна поръчка, за конкретно изделие, вече виждаме абсолютно всичко, което трябва да се изработи и което е включено в плана за производство. И най-важното, кога да. Отново можем да местим въпросните планови ордери и да променяме реално плана за производство с това нещо. Така, връщам се на предишния екран, за да разгледаме допълнителните функции, допълнителните бутони, които имаме в навигатора. Можем да проверим дефицита от избраното изделие, т.е. какво количество ни трябва, какво количество имаме налично и какво количество трябва да се произведе. Казахме вече за нарядите по ордерите, че могат да се разгледат и да се видят кои са изпълнени и кои не. Може да се разгледа структурата на конкретното изделие. Може да се види MRP баланса на изделието в табличен вид. Също така може да направим, т.е. системата позволява да направим, го съхраниме като файл в Excel или в Word. Съответно можем да видим MRP баланса като схема за избраното изделие. Можем да видим и транзакциите по цеховия ордер. Така, можем да експортираме в картинка и да го видим. Може и да направим превю на печат на цялата схема. Реално, при самото превю, горе има легенда, с която системата ни обяснява всяка кутийка какво означава. Така, това, което не споменахме до момента, при отчета на производство автоматично се създават група от транзакции. Извинявам се, бутончето до него. Група от транзакции, които се отразяват по самия цехов ордер. Транзакциите, това са първо, имаме транзакция T34, която е лимитна карта. С нея, по лимита на цеховия ордер, преместваме заделения материал от склада към цеха. След това имаме MP транзакция, с която реално ние регистрираме вече произведеното готово изделие и изписваме материала. Т.е. влагаме материала в конкретното изделие. Тези комплексни транзакции се активират веднага при отчета на работника в през терминал или през операционни бележки. Така. Системата дава възможност също така да направим отчет по конкретния цехов ордер, т.е. диспетчера, ако види, че конкретен цехов ордер не е отчетен, може да коригира тук отчета през навигатора или съответно да създаде операционна бележка, с която да направи същото. Можем да проверим конкретния материал, дали го има конкретния материал, къде го има наличен, в кой склад, като натиснем бутона за наличности. Съответно виждаме информация в кой склад се намира, на кое складово място, елементите в склада и съответно количеството, което е налично, заделеното количество и какъв остатък остава, като извадиме заделеното количество от наличното количество.